Здравейте, аз съм Даниел Стил. Тази вечер романът ми Тайни ще ви пренесе зад кулисите на Холивуд, мястото, в което животът е изпълнен с тайнственост и обаяние. Надявам се, че ще харесате героите и тайните им, които ще разкрият пред вас. Благодаря ви, че сте с нас. Тайни по романа на Даниел Стил. В главните роли Кристофър Пломър и Линда Пърл. Тони, ще успея да го вмъкна в бюджета. Сметките са пред мен. Включително снимките в Нью-Йорк. Ще проверя. Линдзи, свържи ме с кастинга. И предай на госпожица Кворълс, че ще закъснея малко. Ало? Да, разбира се. Свърза ли се с кастинга? Обядват. Пак ли? Да се обадят на агента на Джейн Адамс. Кой е на втора? Националната. Супер. Дръж ме в течение за Зак Тейлър. Тони! Бил Уорвик? Да, обмисляме оферта за Бил Уорвик за ролята на Ланс. Обядът е в един. Не те моля да влагаш милиони за някой неизвестен, въпреки че продажбите на джинси се дължат изцяло на него. Ще стане голяма звезда, Тони, вярвай ми. Тони, Джейн Адамс се прочу с сериалите. Знам, че се отказа от занаята, но всеки, който е прекарал 2 години в Пасадена, ще подскочи от радост за ролята на Аманда Странт. Какво? Закъсняваш за обяд? Страхотно. Ще се чуем пак. Свърза ли се с Кворълс? Ще ви чака. Пак ще ви се обадя. Мел? Мел? Прослушването за Тамара е уредено. Ето ги кандидатите. Добре, става. Твърде стара е. Прати на Тони разчетите за бюджета преди да се отказал. Ало? Да, получих пратката. Не знам какво да кажа. В момента не мога да си позволя допълнителна здравна застраховка. Нямам пари. Не мога да говоря сега. Закъснявам за обяд. Ще ти се обадя пак. Да, да, Тони, разбирам, разбирам. Проектът зависи от участието на Сабина Кворълс и Зак Тейлър. Ясно ми е. Съмняваш ли се в мен? Само гледай. Обади се на Луза Джейн. Хари ще отговаря за Бил и за бога открите Зак Тейлър. Нали не искате госпожица Кворълс да ви чака? Сабина, много се радвам, че дойде. Притеснявах се дали ще успееш. Признавам, че останах изненадана, като ми се обади. Само изненадана? И полъскана. Много време мина. Цяла вечност. Но ти не си мръднала. От кога се познаваме? 20 години? Не ми напомни. Чаят ви, госпожа. Значи не си забравил? Студен чай без лед. Някои спомени си струват. Все се канех да ти се обадя след злополуката. Получих бележката ти, много мила беше. Добре ли си? Да, доста време мина. Това не е отговор. Имам работата си, за момента е само това, но ми стига. Ами ти? Рецензията ти на Жестоки сърца беше страхотна. Да, благодаря. Филмът спечели 13 цента. Беше си взела едногодишен отпуск, преди да се разчуе. Някой споменал, че просто си изчезнала. Не знаех, че са ме търсили. Опитахме да те издирим. Сабина, искам да работиш за мен. Бях забравила колко си прям. Не е кинопродукция. Става дума за сериал. Телевизионен сериал. Не се снимам за телевизията. Знам, знам. Прочети го. И ще се съгласиш.
Манхатън. Сценарият е страхотен. Ролята на Елоис Маркман е създадена за теб. Ще го прочета заради теб. Само това ти обещавам. Стига ми. За сега. Аз съм Бил Уорвик. Плати гаранцията за жена си. Подпишете тук. Повдигнате ли са обвинения? Да видим. О, да, притежание с цел продажба, склоняване към проституция. Били. Не очаквах, че ще дойдеш. А какво да правя? Да оставя жена си в затвора? Защо? Нищо лошо не съм извършила. Не им вярвай. Натупиха ме. Хайде. Да си вървим вкъщи. Откъде намери пари? Взех назаем от Марк. Ще си ги отработя като сервитьор. Излишно да питам къде са парите за найма. Ще ги върна. Моля? Ще ги върна. Да, бе. И как? Като се продаваш на улицата всеки месец? Съжалявам. Не исках да прозвучи така. Напротив. Няма нищо. Заслужавам си го. Не можеш ли да го осъзнаеш? Обичам те. Няма да позволя да се съсипеш. Достатъчно са ти наркотиците. А сега и проституция. Става дума за твоя живот. Нашия живот. Трябва да се лекуваш в оздравителен център. Искаш да ме разкараш? Не. Не. Просто си искам жената обратно. Ти си най-сладкото, най-красивото, най-хубавото нещо в живота ми. Защо не си починеш? Изтощена си. Ало? Сега не е момента за лоши новини, Хари. Ако ролята на Ланс в сериала Манхатън е лоша новина, значи съм си сбъркал професията. Сериозно ли? Да, държа в ръцете си прясно отпечатана оферта. Боже, сигурно си ги шашнал на прослушването, офертата си е бива. И Бил... Хората от рекламата искат да те лансират като новия секс-символ. Не е нужно да им казваш, че си женен. Премълчахме този факт, само защото Сенди участваше в онова шоу като 14 годишна. Все едно, да не си проиграваме шанса. Бракът ти ще си остане между нас. Добре. Чакай малко. Хари, заета ли е ролята на Тамара? Не, но ако си мислиш за Сенди, забрави. Не мога да я пробутам и ти го знаеш. Тя ще се прочисти. Обеща ми, и ако получи ролята, може да се обърнат нещата. За двама ни. Ще видя какво мога да направя. Не очаквай чудеса. Еднодневно е в предела на силите ми. Какво ти казах, Дъв? Всичко тук говори за пари. Божичко! Господин Тейлър, изплашихте ме, като се появихте така тихо мълком. Какво правите тук? Ами ето какво. Днес отбих до пощенската кутия. Сам можете да предположите какво открих вътре. Бях в чужбина. Затова Господ е създал FedEx.
Съжалявам за закъснението. Така е за предпочитане. Обичам да си върша работата по правилата. И за вас, и за нас ще е по-добре. Госпожо Хупър, кога ще получа стоката? Още не сте се издължили напълно. Те първо има да плащате. Господин Тейлър, обаждат се от офиса на господин Мел Уекслър. Благодаря, Мартин. Ще се обади от библиотеката. Господи Мел, да не си телепат, так му влизам. Снимките приключиха миналата седмица. Знам, но кой би си тръгнал доброволно от Рим по това време на годината? Прочете ли нещо в самолета? От А до Я. Ей, какво мислиш? Сценарият е страхотен. Но? Не съм сигурен. На първо място не можеш да ми платиш. Напротив. В такъв случай, разчитай на мен. Защо си още в леглото? Не си ли на някой благотворителен обяд? Не ми беше добре. Страхотно. Уреждам ти контакти, а ти пропиляваш всичко. Подранил си? Сделката с Fairfax Development се разпадна. Човек не може да има доверие на тия чужденци. Да. Но знам... Какво ще подобри настроението ми? Не се чувствам добре. Може би това ще те накара да се почувстваш по-добре. Алекса, всеки момент ще се върна от училище. Какво под дяволите е това? Отговори ми! Сценарий за пилотен сериал, който ми предлагат. Няма да участваш. Ще имам шанс да работя с Мел Уекслър. Ролята е точно за мен. Знам, че ще се справя. Да бъдем откровенни, Джейн. Само с едно нещо се справяш добре. И аз го пазя за себе си. Не. Не са застраховани. Все едно няма значение. Направи каквото трябва. Аз ще намеря от някъде парите. Благодаря ти. Да, просто така? Да, просто така. Не мога да повярвам. Как ме прекара? Цял ден измислям аргументи да те разубедя да не ми откажеш. Горкичкият. Аз те изиграх на финала. Толкова съжалявам. Как пък не? Любопитна съм, защо мислеше, че ще се откажа? Твоята независимост и осамотен живот, снобското ти отношение към телевизията, парите... Спри ме, преди да съм те разубедил. Защо се съгласи? Нещата се променят. Но ти не. Ти си толкова красива, като в деня, в който те срещнах. Тогава си пасвахме добре, нали? Да. Знам какво си мислиш. Но минаха 4 години, откакто загубих Елън и децата. И да, прекарах тези години да обвинявам себе си за смъртта им. Дори за това, че не бях с тях в самолета и не умрях с тях. А сега? Вече не се чувствам така. Пазя спомените си. О, да. Но би било чудесно. Ако отново започна да живея.
Това е трудната част, нали? Ще те изпратя. Моля те, не се тревожи. Не прилича на къщата ми в Роксбъри. Чуш, че си я продала. Беше хубава къща. Да, беше. Сабина, добре ли си? Ще бъда, ако Манхатън стане хит. Благодаря ти за всичко. Сабина, бих искал да се видим пак извън работата. И на мен ще ми е приятно. Механикът казал да се сменят спирачките. Да. Колко си наивна. Вярваш на всичко, което ти се каже. Спирачките са си наред. Но ако не си сигурна в тях, защо не стоиш вкъщи и ще без значение дали ги бива? Какво е това? Каза, че желаш твърди яйца. Именно. Но не като камък. Ще ти приготвя други. Моля те, не си прави труда. Ще хапна в града. Добро утро, татко. Ще ме целуне ли моята красавица? Няма ли да такузиш? Ами... Ето какво ти предлагам. Вземи си учебниците и ще закусим навън преди училище. Супер! Так му приготвих любимите гофрети. Предпочитам да хапна с татко. До вечера. Чакай ме за обяд. Лу? Здрасти, аз съм. Извинявай, че ти звъня вкъщи, но... Ми се щеше да разбера дали още ми искат за ролята. Приемам. Да, сериозно. Въпреки снимките в Нью-Йорк. Бивша телевизионна звезда, арестувана за склоняване към проституция. Ако ми се беше обадил, може би нямаше да стигне до вестниците. Реших сам да се справя. Тя ми е жена. Наркоманката не е ничия жена. Къде е сега? Не знам. От два дни не се е прибирал. Което обяснява защо провали прослушването. С кого ще чета? С последната от финалистките, казва се Габриел Смит. Усмихни се. Бясна си, защото ти признах, че те обичам. Ланс, не разбираш ли? Обичам те са най-жестоките думи, които съм чувала. Тамара... Добре, е достатъчно. Благодаря ви. Бил, Габи, би ли изчакал отвън? Откъде е? Израснала е на изток. Учила е в Йел, тук е от 2 години, малки роли, реклами, само това знам. Скандално минало. Малко загадъчност. Не вреди. Ще го пуснем в ефира. Много си добър. Ти също. Толкова купнех за ролята. Използвах всяка връзка, за да стигна до прослушване. Дори си смених прическата, за да приличам на Тамара. Много професионално. Пазиш ли си и зимните дрехи? Май да. Заминаваме за Нью-Йорк след 3 седмици. Ще ти потребват. Супер! Бърни и задръж. Стив, следващият път намали грима. Дамата е достатъчно красива. Благодаря.
О, господине, ласкайте ме. Дай ми поне един шанс. С нощи прекарах изключително приятно. Само с нощи? А онази нощ? И онази нощ. Колко поред бяха? Кой ги брои? 7? 8. Ела при мен до вечера. Да носи ли вино? Да, донеси вино. Свещи. Просто ела. Ще ми бъде приятно. Ако се разчуеш, ще кажа, че съм спал с теб, за да приемеш. Да прекараме заедно уикенда, Палм Спрингс, в моята къща. Звучи примамливо, но сутринта заминавам за Сан-Франциско. Обичам мъглите. Идвам с теб. Не. Искам да съм сама. Дълбока тъмна тайна. Здрасти, как си? Водка с мартини, сухо след, а за дамата бяло вино. Не се познаваме. Зак Тейлор. Джордан. Бил Уорвик. Ланс. От много години съм ваш почитател, господин Тейлор. Винаги съм мечтал за кариера и живот като вашия. Внимавай какво си пожелаваш. Сабина. Фантастична рокля. Естествено, нали ми изпратиха гардеробиерките ти? Не пред децата. Внимание! Сабина Кворълс. Сабина, познаваш Зак Тейлор? Преди години играхме в една пиеса. В ранна детска възраст. Сега разбирам защо всички в гардероб теят по твой адрес. Това е Джейн Адамс. Ще играе Аманда. Нямам търпение да работя с вас. Ще превърна живота ти в ад. Спиша го в сценария, Джейн. Така е по сценарий. Бил? Бил Уорвик. Завареният ти син, Ланс. Сега разбирам защо промениха да съм ти заварен син. Никой не би повярвал, че си достатъчно възрастна да си ми майка. Ако не си го подучил, заслужава бонус. Или като те гледам, повече ефирно време. Габриел Смит, дъщеря ти, Тамара. Приятно ми е. Родителите ми са ти големи почитатели. Много мило. Обеща, че ще е хубавица. Браво на теб. Да пинем по нещо. Стингър би бил подходящ. Чувала съм, че трудно се сработва. Кой? Госпожица Кворълс. Не важи ли за всички? Красиво е, нали? Мел спомена, че ще бъдеш тази вечер със съпруга си. Той е извън града по работа. Дъщеря ми ще спи при приятелка. Толкова е странно. Винаги правя всичко със семейството си. На колко е дъщеря ти? Алекса наближава 16. Е истинска красавица. За щастие, за сега не проявява интерес към шоу-бизнеса. Всъщност твърди, че ще стане адвокат. Но май те отъкчавам до смърт. Не най-малко. В действителност, точно така си те представях. Приличаш на героинята си от Скрита Бока. Гледаш сапунки?
Човек се чуди какво да прави по време на снимки. Става ти навик. Беше неотразима в този сериал. Защо се оттегли? Стана трудно да се оправим с семейството и с снимките. А Дан не го одобряваше. Съжалявам за решението си. Аз също. Добре, добре. Един от вас, чието име ще премълча, се опита да ме заплашва, подкупва, изнудва и баламосва, за да съкратя максимално коментара. Зак. Затова ще бъда кратък. Невъзможно. Първо, радвам се, че ще работим заедно. Второ, гордея се, че ще свързват името ми с вашите. Трето, през следващите ни месеци ще ни бъде адски забавно. Дай Боже и през следващите години. Дай Боже. Да, но... Помежду ни няма роднински връзки, в буквалния смисъл. Определено не и кръвни. Но ние сме едно семейство. Едно семейство, сплотено от уважение, доверие, талант и страст към работата. Но в семейството са нужни и правила. Учете си репликите, идвайте на време. Не се забърквайте в неприятности. Ако сериалът има успех, не предоговаряйте договора си. Като глава на семейството. Патриаркус супремус. Желая ви късмет, попътен вятър и добре дошли в Манхатън. Манхатън. За Манхатън. О, Били. Здрасти. До тук беше. Всички вън. Веднага. Стига, Били. Забавляваме се. Изчезваш за цяла седмица. Не се обаждаш. Щях да откача. Разкарай скапания си задник от дивана. Напуснете дома ми преди да съм повикал ченгетата. Били, нараняваш ме. Ти ме нараняваш. Идваш ли? Естествено. Графикът ми налага в понеделник пътуване до Париж за седмица, но мога да съм при теб уикенда преди да замина за Ню Йорк. Просто искам да ме увериш, че всичко ще е наред и нищо няма да се случи. Обаждай ми се по всяко време, където и да е. Ще пристигна до няколко часа. Трябва да затварям. Ще ти се обади утре, Дейвид. Благодаря ти. Влез. Отворено е. Вече влязох. Съжалявам, че се забавих. Зак искаше да поговорим. Господи. Кой е тук? Чух гласове. Няма никой. Говорих по телефона. Направих кафе. Казвай сега. Понякога си много гаден. Давай. Интересна групичка. Зак се е променил, откакто го помня. Външно все още е забавен, но... Надушвам, че има проблеми. Благодаря. Джейн е уплашена. От теб допускам. Много ти благодаря. Не, не, страхът на Джейн е подел от Бог. И не е отскоро. Бил. Прелестен младеж. Боя се, че ще забележиш.
Струва ми се, че нещо го измъчва. Затова изглежда толкова студен и резервиран. Харесвам го. Саби, а Габриел? Безспорно, красавица. Не знам. Усещам, че крие нещо. Сабина, скъпа. Чуй ни само. Все едно ние нямаме тайни. Ще ми се да имах. Животът ми е отворена книга. А твоя? Вие, мъжете, обичате загадъчните жени. Ще си измисля няколко тайни. Ще ми се да ме придружиш до Париж. Ще сме разделени цяла седмица. Няма. Пътувам в четвъртък и ще се приберем заедно с Конкорд. Не мога. Реших да се отбия до Сан-Франциско преди да заминем за Нью-Йорк. Защо? Имам си лични причини. Прости ми, ако обичаш, но премълчаваш нещо. Ти ревнуваш? Не. Да. Увери ме, че няма защо. В момента съм с теб, Мел. Не ти ли е достатъчно? Благодаря. Къде по дяволите беше? Да. Изплаши ме. Опитахте нещо. Бях на парти по случай Манхатън. И на кого си притрябвала там? Аз съм част от екипа. Приех ролята. Въпреки, че ти забраних. Щях да ти кажа, но... Ти беше в града. В тази къща аз определям правилата. А ти не ги зачиташ. Знаеш ли какво значи това? Отвори вратата. Отвори я. Предупреждавам те. Отвори. Дан. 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 Недей. Дан, недей. Дан. Не. Не. Махни се от пътя ми. Шофьорът чака. Багажът ми в колата. Предупреждавам те. Прекрачиш ли прага? Повече няма да се върнеш. Разбираш ли какво става, принцесо? Майка ти ни зарязва заради кариерата си. Дан, напускаш ли ни? Не, скъпа, в никакъв случай. Само заминавам за 4 седмици. Как можеш да ми причиниш това? Как? Върви и се забавлявай с приятелчетата си. Долнопробна уличница. Що се отнася до мен? Давам ти развод. Джейни! Джейни! Не съм приключил с теб. Лошото те първа предстои.
Зак? Здравей! Добре ли си? Да, добре съм. Свърза ли се с дъщеря си? Говорих с адвоката си. Дори ако принуди Дан да я пусне при мен за Коледа, Алекса сама няма да иска. Поне Дан най-после се изнесе от къщата. Извинявай. Изглежда, през цялото време те занимавам с проблемите си. Лоши новини ли? Не. Всичко е наред. Здрасти. Здрасти, Зак. Джейн, здравей. Кой е щастливеца? Никой. Просто малка семейна сбирка. До утре. Хари, минаха 3 седмици. Все някой трябва да е чул нещо. Говори ли с приятелите й? Да, но нищо. Бил? Сенди не се появила при надзорника. Има издадена заповед за арестуването й. Ще говоря с Мел. Може би ще ме пусне за няколко дни. И какво ще направиш? Мислиш си, че ще я откриеш? Дори да го направиш, какво? Време е да се откажеш от нея, Бил. Ще ми се да можех. Габриел Тортън Смит, дъщеря на фармацевтичния магнат Еверет Тортън Смит и съпругата му Шарлот, вечеря в дома на родителите си в почивката на снимките на новия сериал Манхатън. Какво ще правя? Сега всеки ще реши, че съм богато момиченце, което си купува място в бизнеса. Сигурно ще ти улегне, когато вече всички знаят. Тайните изцеждат енергията ни. Питай мен. Ела. Как ще ги погледна в очите? Как ще изиграе следващата сцена? Ти си чудесна актриса. Продължавай в този дух. Пригответе се, започваме! По местата! Камера! Тамара, моля те, дай ми шанс. На времето си пасвахме добре. Можем отново да опитаме. Наистина ли го вярваш? Сериозно ли си мислиш, че... Стоп! Не знам какво ми става. Научи си репликите. Съжалявам, Бил. Умът ми изключи. За 10-ти път. Казах, че съжалявам. И това е достатъчно ли? Какъв ти е проблема? Защо изобщо си тук? Определено нямаш нужда от пари. Спечелих си ролята. Да, бе. Като си е купила от някоя бедна актриса, която е заслужавала този шанс. Време е за обяд. Не беше умишлено. Знам. Честна дума. Знам. Ела да хапнем. Трябваше да бъде изненада. Сабина. Някои жени биха решили, че едноседмичен круиз в Карибско море с луксозна яхта би бил чудесен коледен подарък. Имам други планове. Нека отгадна, отиваш в Сан-Франциско. Да, налага се. Не, Сабина. Не си длъжна да правиш нищо на сила. През последните 2 месеца ти ясно ми го показа. Отиваш там, защото искаш. Кой е той? Никога не съм те лъгала и няма да го правя сега. Но няма да ми кажеш истината, нали? Господи, какъв съм идиот. Трябваше да се досетя. Не казвай нищо, всичко е ясно. Държиш да си независима, да имаш лично време. Добре, тогава имаш го. Дано ти е достатъчно. Бил има някакъв друг проблем. Габи просто го провокира. Мисля, че тя го харесва. Да, възможно е. Благодаря за вечерята. Няма защо. И благодаря, че ме слуша. Приятно ми е да те слушам. Наистина. Не знам, ти си толкова... Скучна. Джени, защо говориш така за себе си? Дан винаги ми го повтаряше.
Накараме да се чувствам. Аз не съм Дан. Знам. Казвай нищо. Лека нощ. Лека нощ. Знам, че не е толкова голяма като тази вкъщи. Симпатична е. Татко има огромна оха. Но нямам настроение за такива неща. Само ми напомнят всички коледни тържества, които ще пропусна. Не всички, поканила съм целият екип в дома на родителите ми. Ти също си поканена, Алекса. Страхотно, няма що. Алекса? Преди да кажеш нещо, знам, че решихме да не си подаряваме подаръци, но излагах. Заповядай. Отвори го. Добре. О, Зак. Същата като онази, която съзърцавах през витрината. Прелестна е. Благодаря. Служи си я. Честита Коледа. Гаджета ли са? Просто приятели. Татко ми обясни какво представляват приятелите в Холивуд. Винаги ли вярваш на баща си? Повечето пъти. Защо? Струва ми се, че не играе честно. Честно? Тя си има ново гадже, докато баща ми е съвсем сам. А и тя ни напусна. А дали не е била принудена? Толкова и хубава. Да можеше и Габи да е щастлива като мен днес. Тъгува заради Бил. Мисля, че ни покани всички единствено, за да не бие на очи, че го харесва. Подло. Може по-късно да се появи? Няма, замина за Лос-Анджелес. Сутринта тръгна към летището. Казах ли нещо? Мислех си, че бих останала тук завинаги. Аз също. Но ще трябва да се върнем за новогодишното тържество, организирано в наша чест. Знам. Просто мисълта да се прибера от дома ме плаши. Извинете ме. Ще имате достатъчно време за снимки. Благодаря. Оставете я да си поеме дъх. Трябва да поговорим. Успокой се. Здравейте. Ало? Били. Сенди? Сенди, къде си? Търсихте навсякъде. Добре ли си? Трябва да те видя.
Дължа на един тип пари. А, нямам. Той ще ме... Колко? 3000. Къде си? Ще дойде да те взема. Не, не. Трябва да свърша една работа. Чакай ме при Марк, да кажем. 11. След ако го направя, ще си дойдеш ли вкъщи? Разбира се, Били. Веднага, щом ми донесеш парите. Господи! Изчакайте с интервютата, първо да направим снимки. Изненадан съм, че танцуваш с мен. Аз също. Но така се спасих от фотографите. Май в Нью-Йорк оцелих болното ти място. Може би. С нещо да помогна. Защо да го правиш, след като те обидих? Може би, защото си добър човек. Говори с счетоводителя и той ми каза, че си искал 3 пъти аванс от заплатата. Какво става, Зак? Проблем с данъчните? Не, нищо подобно. Просто стари задължения, това е всичко. Сигурен ли си? Да. Не се безпокой. Тони е тук. Пак ще поговорим. Здравей, доскуча ли ти вече? Да, но... Хайде, да се махаме. Съжалявам, имам оговорка. Какво му става на Бил? Пак ли го удари? Каза, че има среща. Нима. Свободен млад мъж бяга точно в навечерието на нова година. Сигурно е някоя жена. Извинявай. Още кафе? Не, не. Благодари се. 11 ли каза Сенди? Да. За малко да счупи рекорда за най-висока скорост. С джипа? Съмнявам се. Откажи се, Бил. Няма да дойде. Тогава ще я намеря. Веднъж завинаги ще уредим отношенията си. Благодаря ти. За нищо. При цялата онази храна ти пак си гладен. Къде са чашите? В шкафа. Правило номер 1, щом си натъпчеш устата и се избиват да те снимат. Ще го запомня. Фирбушон? Джейн, искам да поговорим. Звучи злокобно. Има нещо такова. Преди 3 години бях на снимки. Отидох в един бар да пиене и се запознах с една жена. Прибрах се в хотел и прекарах нощта с нея. А сутринта майка ѝ се появи с видеозапис. Била управител на хотела и ни снимала. Случват се такива неща. Но в този случай... Жената се оказа непълнолетно момиче, от тогава и плащам. Иначе ще отидат в полицията? Да. Или в пресата, таблоидите. Ако това стане край с кариерата ми, с живота ми.
Просто исках да знаеш. В Нью-Йорк не искаше да казвам нищо. Но сега ще го направя. Обичам те, Зак. Господине, не може да влезете. Аз живея тук. Какво става? Вие ли сте Уилям Уорик? Да. Елате. Добре, добре. Идвам. Преди да кажеш нещо, искам да ме изслушаш, Мел Уекслър. Три сутринта е. Да. Честита нова година. Избягваше ме цяла вечер, а после си тръгна преди да успеем да се видим. Да се видим за какво? Да ми кажеш, че имаш друг мъж в живота си? Мел, няма друг мъж. Имаше преди 6 години. Беше много амбициозен политик. Имаше жена и 2 деца. Но всичко свърши. И е така от 5 години. Тогава защо е тази потайност? Какви са тия пътувания до Сан-Франциско? Мел. Ало. Да. Разбирам. Ще опитам да се свържа с правния отдел. Благодаря, че ми се обади, Хари. Бил Уорвик. Арестували се го. За убийството на жена му. Уорвик е задържан до предварителното разглеждане на делото. Не е определена гаранция. Според следователят Сандра Уестфилд, не беше ли актриса? Да. Съпруга на Уорвик от 3 години била убита между 11 и половина и 12 и половина. Хлапето не е способно да извърши убийство, да не говорим за жена му. Чувствам се зле. Нямах представа, че е загазил. Само аз ли не знаех, че е женен? Какво ще правим? Не можем да го оставим в затвора. Докато не определят гаранция, надали можем да сторим нещо. Извинете, вие ли работите по убийството на Уестфилд? Да, познавахте ли я? Не, но познавам Бил. И искрено ви заявявам, че той е невинен. Всички искаме да му помогнем, но... Той не може да го е извършил. Бил беше с мен цялата нощ. Имате ли връзка? Не. Значи алибито е фалшиво? Представа нямам. Пазили сте я в тая от жена ти? Обясних ви вече. Тя дори не знаеше, че съм женен. Никой не знаеше. За това ли оби? За да не се разчуе, че жена ти е наркоманка. За да спасиш кариерата си. Не. Спри тук. Да. Готово.
Мел, имаш ли минутка? Пет минути почивка. Исках да се отбия... Да ти благодаря, че ми осигури адвокати и уреди гаранцията ми. Стига, няма защо. Как си? Виж, наистина съжалявам за създадените неприятности. Излагах те. Забрави. Слушай, Бил, разбирам, че желаеш да защитиш любим човек, но трябва да проумееш нещо. Телевизията Здравата ме притиска да те извади от сериала. Готов съм да се боря за теб до край, но трябва да знам истината. Ти ли я уби? Не. Не бях аз. Добре тогава. Ето какво ще направя. Ще спечеля малко време. Ще се опитам да убедя шефовете да снимаме два варианта. Единият, който е по нашия сценарий, и другия, в който Ланс умира. Не могат да му съдят. Не съм го извършил аз. Ти не я познаваш, Мел. Когато я срещнах за първи път, тя беше толкова сладка и мила. Обичах я с цялото си сърце. И въпреки наркотиците, пак я обичах. Те са я застреляли. В лицето. В главата. Навсякъде имаше кръв. Ще ми се да те успокоя, че всичко е свършило и нещата ще се оправят, но не мога. Не знам дали ще успея да се преборя за теб. Разбирам. Мел, ти си разговарял с адвокатите. Какви са шансовете ми? 50 на 50. Знам, че нямам право да те моля за услуга, но... Утре е погребението на Сенди. Дай ми почивен ден. Искаш ли компания? Да. Е, актрисата най-после се завърна у дома. Какво правиш в моята къща? Твоята къща? Ти ли я купи? Ти ли плати за нея? Не мисля така. Какво искаш? Престани да подкупваш Алекс с подаръци, пътувания. Не я подкупвам. Тя ми разказа за новия ти приятел. Достатъчно. Напусни дума ми. Отговаря ли на изискванията? Пусни ме. Може ли да се сравнява с мен? Трябва да ти припомня. Дан, не дей! Дан! Престани! Не дей, Дан! Спри! Спри! Спри, Дан! Нека те заведа при моя лекар. Не, добре съм. Тогава ела с мен у дома. Не искам да те оставям сама. Не мога. Трябва да съм тук, когато Алекса се прибере. Джейн, щом те види, моментално ще разбере какво ти е. Не, няма. Ще обясня това, което винаги си ми казвала, че съм паднала. Поне ми позволи да повикам полиция. Не. Просто остани при мен, моля те. Моля те. Джейн. Сигурно е ужасно да останеш там след погребението. Габи, мога ли да те питам нещо? Разбира се. Защо излъга за алибито? Беше глупаво от моя страна. Да, но... Защо? Държах се гадно с теб. Ето, заповядай. Благодаря.
Искал си жена ти да играе Тамара, нали? Тя не се появи на прослушването. Беше другирана. Аз получих ролята. А ти всеки път, що ме погледнеш, си си представил колко хубаво би било да играете заедно. Съжалявам. Аз също. Нося ви добри новини. Давай накратко. Националната телевизия поръча заснемането на още 7 епизода, което прави общо 13. Добре, на работа. Да започваме. Тази вечер е премиерата на покъртителната драма за власт, страст и интриги. Манхатън. И Сабина Куорлс в ролята на Елоес Маркъм. До скоро. Бяхте чудесни. Чао. Чао. Чао, Бърни. Ти беше прав. Бил ще пожене успех. Ако удържа натиска. Цял следобед от националната ме обещават да се отърва от него. Какво? Мел, ще ме уволни. Ще го принудят от ефира. Искаш ли да поговорим? С удоволствие. Какво има? Трябваше да е страхотна вечер. Трябваше? Какво стана? Поредното обаждане от Дарлин Хубър точно преди да изляза. Пак вдигна мизата. О, Зак. Исках веднага да получиш заповед за задържането на Дан. Благодаря ти. По другия въпрос. Не, частен детектив да провери и да в Хубър. Може да се окажеш права, че са мошеннички. Госпожа Хупер? Да. Какво желаете? Аз съм Стали Удман. Следовател от службата за малолетни. Може ли да вляза? Защо? Зак Тейлър снощи се обърна за помощ към полицията. Съобщи ни за връзката си с дъщеря ви и видеозаписа. Дъщеря ви по времето на инцидента е била малолетна. Желаете ли сега да го обсъждаме тук или да влезем вътре? Е, вътре сте. Сега какво? Показанията си господин Тейлър признава, че ви плаща огромни суми, за да пазите случката в тайна. Вярно ли е? Не съм длъжна да отговарям. Госпожо Хупър, аз не съм от полицията. Дошла съм, за да защитя интересите на малолетно дете. Ако разполагате с видеозапис, срещу вас може да бъде повдигнато обвинение в престъпление, както и злоупотреба с малолетно дете. Имайки предвид миналото ви, чувствам, че трябва да се намеся. По какъв начин? Боя се, че се налага да преместя Дъв на друго място. Ще отведа в дом за малолетни. Дъв, върви да си приготвиш нещата. Стой тук! Тя е на 21. Въпреки, че сега е пълнолетна, съществуват доказателства, че по време на записа тя е била малолетна. Не съм споменавала за никакъв видеозапис. Според господин Тейлър е направен преди 3 години. Сега съм на 21. Лъквай! Ако записът е направен преди повече от 3 години... Въпросът ще бъде отнесен автоматично в полицията. Чакайте малко. Не можем ли да намерим решение?
Не мисля. Ако докажа, че Дъв не е била малолетна, значи няма да има дело, нали? И ако господин Телър не повдигне обвинение в изнудване... Изчакайте една минута. Ето касетата. Върху лентата има дата. Камерата я изписва автоматично. Ето акта за раждане на Дъв. Занесете ги на ченгетата. Те ще ви кажат, че няма нищо незаконно. Мамо, Тейлър не може да докаже нищо. Само по този начин можем да се отървем. Вземи ги. Ако това е оригинал и няма видими следи от преправяне... Не само, че оригинал, но е единствената касета. Хайде, вземете я. Зак. Здравей, Мартин. Зак. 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 Тук съм. Какво има? Измамили са те. Още в началото. Дъв е била на 18. Обичам те. Могат ли, въпреки всичко, да разгласят случката, когато разберат, че сме ги прецакали? Не бих се тревожила. Ако споменат и дума, рискуват да бъдат обвинени в изнудване. Осъзнай го, Зак. Всичко свърши. Не мога да повярвам. Усетила си още в началото, че е инсценировка. Твърде добре те познавам. Невероятно. На какво дължа това доверие, тази увереност? Защото ме обичаш. Такава, каквато съм. Знаеш, че те обичам. Но какъв живот да ти предложа, след като съм затънал в неприятности? Не търся обещания. Искам само да ме обичаш. Сега. Добре. Стоп камера. Добра работа, деца. 69-та сцена. Пиджей, донеси кафе. Върни. Ей, Бърни! Бърни! Напълно си прав. Стана полунощ. Внимание! Как върви? Добре. Слушайте, всички, получих рейтинга на Националната за първи епизод и с гордост заявявам, че сме на второ място за седмицата. Къде е Сабина? Мел, може ли за минутка? Тя замина. Къде? Не знам. И тя не знаеше. Колко можеш да удържиш? 2 дни, може би 3, а после? Знаеш какво ще кажат? Да я сменим. До последно се надявах, че съдята ще отхвърли делото поради липса на доказателства. Но не стана. Не е нужно да го правиш. Кое? Да си слагаш защитна броня. Това ли правя? Като стана дума... Какво ти казах в днешната сцена? Знаеш, че те обичам. Но какъв живот да ти предложа точно сега? А аз ти отговорих. Не търси обещания. Искам само да ме обичаш. Сега.
Кой е той? Доктор Дейвид Молтън. Шеф на кардиологията в болницата Пало Алто Мемориал. Той взе госпожица Куорълс от летището. Какво знаеш за него? Женен, две деца. Връзката му с госпожица Куорълс. Снимките разкриват достатъчно. Пало Алто Мемориал. Изкара операцията и за сега се държи. Но трябва да изчакаме няколко часа. Какво става? Мел. За какво е всичко това? Това е доктор Молтън. Той е хирургът, който оперира Матио. Матио е синът ми. Роди се със силно недоразвито сърце и дробове. Дейвид, доктор Молтън е стар семеен приятел и от тогава се грижи за него. Това е най-добрата болница по педиатрична кардиология в окръга. Какво стана? Точно преди да ми предложиш участие в сериала, неочаквано, Матю направи криза и единствената му надежда беше да му имплантират сърце и бели дробове. Операцията беше през уикенда, когато искаше да дойдеш с мен в Париж. И разбира се, доктор Молтън я извърши. Всичко вървеше отлично. Но после... Тялото му отхвърли сърцето и дробовете. Ами и баща му. Когато разбрах, че съм бременна, с бащата на Матио се бяхме разделили. Може да съм постъпила егоистично, но исках това дете. Дори с цената да го отгледам съвсем сама. Но трябваше да го запазя в тайна. За Бога, Сабина, да беше споделила с мен. Вече не сме 50-те. Актриси непрекъснато раждат незаконни деца. На никой не му пука. Не, не става дума за мен. Исках да предпазя Матио. А също да предпазя и баща му. Скандалът щеше да съсипе политическата му кариера. Той дори не знае за Матио. Не. И ти пазиш тази тайна през всичките тези години? Мел, той за малко щеше да умре, а мен ме нямаше. Каква майка съм аз? Дяволски добра. Бих казал, майка, която защитава детето си. Храброто ми, войниче. Толкова те обичам. Когато се оправиш, ще дойдеш да живееш при мама в Лос-Анджелес. Обичам те. И ти обещавам, че никога вече няма да се разделяме.
Първо спаса съпруга ми. Виж, съпруг Елойс. А сега настройваш собствената ми дъщеря срещу мен. Сама си го направи. Нима? За Бога, Елойс. Щом не мога да те имам, никой няма да те има. Мамо, остави пистолета. Мамо, спри! Стоп, камера! Благодаря ви. Благодаря на всички. Чудесни бяхте. Може ли да кажа нещо? Бъди кратък. Ще бъда. Обикновено сами запълваме празнините в живота си. Този път ще ви помоля нещо. Един от нашето семейство го чакат тежки моменти. Аз съм сигурен, че вече си имате планове. Не е нужно да ни се молиш. Но си прав. Наистина имаме планове. Да подкрепим Бил. Той е от семейството. Обвинението ще докаже неоспоримо, че Уилям Уорвик е убил съпругата си по начин, който може да се определи като хладнокръвен и пресметлив, с цел да защити кариерата си на актьор и да се освободи за друга, по-перспективна връзка и да сложи край на брака си с една наркоманка и проститутка. Признах, че излагах. Защо? Защото сте била влюбена в него. Защото двамата сте имали връзка. Защото сте искали жена му да умре. Възразявам. Приема се. Ще перифразирам. Вие сте богата жена, нали? Да. И в случай, че с обвиняемия се ожените, той също ще се облагодетелства. Да. Обвиняемият е бил в бара ви до 12 часа, нали така? Да. Чакаше Сенди да дойде. Но тя не се е появила. Какви бяха думите му на тръгване? Каза, че отива да я намери и веднъж завинаги да уреди отношенията им. Ако бъде обвинен в убийство първа степен, Уорвик ще бъде затворен до живот. Ще отбележим, че целият екип на Манхатън присъства всеки ден в съдебната зала в подкрепа на колегата си и че слуховете за предстоящия брак между Зак Тейлър и Джейн Адамс се засилват. Адамс очаква окончателното финализиране на развода си със строителния предприемач Даниел Джей Адамс. А сега ще ви отведем зад кулисите. Шансовете на Бил са лоши. Така е. При такива дела решаващ фактор е характера на Бил. Показанията на Мел Мос от полза. Дано. Ще пинеш ли нещо? Алекс, скъпа, какво правиш тук? Баща ти каза, че ще спиш при Сюзан. Да, но се скарахме. Тя е голямата пачка. Затова се прибрах. Има ли проблем? Разбира се, че не. Обади ми се, като се прибереш. Ако издържа до тогава, не забравяй да заключиш. Лека нощ. Твърде късно, Джейни. Първо се опита да купиш детето ми, а после да избягаш онзи тъп актьор. Дан, моля те! Не говори! Джейн, аз съм Зак. Джейн! Джейн! Зак, той е въоръжен. Не влизай! Ти все още си ми жена.
както сама каза. Каквото повикало, такова се обадило. А, какво си имаме? Герой! Пусни я. Джейни винаги си е мечтала за герой. Искаш ли го мъртъв? Ще ти хареса ли? Татко! Мамо! Алекса! За всичко е виновна майка ти. Подлодява ме. Значи ти си е бил? Ти ме излъга. Не, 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 не. Тя си го заслужаваше. Татко, моля те, не наранявай, мама. Мамо, толкова съжалявам. Не, не, истина е, ваша чест. Изобщо не съм знаел. Бил не ми беше казал, че е женен. Какво от това? В нашия занаят, където заблудата и лъжата са начин на живот, пропускът му да го съобщи не е целял да нарани някого. Вижте, трябва да разберете нещо. В киноиндустрията ние купуваме и продаваме представи. А зрителите, правилно или не, отчаяно искат да вярват, че тези представи са истина. Нужно им е да вярват в тях. Затова сме принудени да крием нашите малки тайни. Или ще ги загубим. Така че, ако искаме да работим в този бранш, ние сме патриоти, вярващи, хетеросексуални, моногамни, женени, ергени, според случая. Не можем да виним момчето. Но, ако търсите вина все пак, тя е в системата. Обвинете мен, ако желаете. Но не обвинявайте Бил Уорвик. Той просто следваше правилата. Дами и господа, готови ли сте с присъдата? Да, ваша чест. Благодаря ви. Обвиняемият да стане и да се обърне към заседателите. Продължете. Намираме обвиняемия Уилям Уорвик за невинен. Мел? Насам. Искал си да ме видиш? Да. Какво ще кажеш за обстановката? Предлагам да сменим интериора. Какво мислиш? Не знам. Колебая се. Мел. Да. Нека те улесня. Благодаря ти за подкрепата по време на процеса и за твоите показания. А също, че ми позволи да съм част от Манхатън. Ще ме липсвате. Заминаваш ли? Просто мислих... Не мисли. Само слушай. Днес говорих с националната. Не виждат причина Ланс да умира от тежка огнестрелна рана. А... Не желаем главната героиня да се превърне в убийца. Нали? Изненада!
Реч! Реч! Благодаря на всички за обичта и подкрепата, дори и когато не я заслужавах. Благодаря ви, че бяхте най-хубавото семейство, което съм имал. Преди да отворим шампанското, едно официално съобщение. Националната телевизия ни възложи поръчка за целия сезон. Как е Матю? Стабилизира се. Дейвид твърди, че до 6 седмици може да си е у дома. Чудесно. Мислих по въпроса. Значи сериозно си решила да живее при теб в Лос-Анджелис. Така ли? Разбира се. Мисли си, че апартаментът ти не е напълно подходящ за... Знам. За едно дете. Веднага започвам да търся къща. Имам по-добра идея. Защо не дойдете при мен? Да живеем заедно. Какво намекваш? Сабина. Не ме бива много в тия неща. Добре, добре. Сабина. Бъди кратък. Омъжи се за мен. Да. Благодаря ви, че бяхте с нас тази вечер. Надявам се скоро пак да се срещнем. Лека нощ. Музика. Артър Би Рубинштайн. Оператор. Пол Лонман. Режисьор. Питър Хънт. Преводач. Мариана Благоева. Той режисьор Иван Андреев. Ролите озвучиха артистите Ася Рачева, Биляна Петринска, Иван Танев, Владимир Колев, Радослав Рачев. Обработка Студио Доли.